Лупата работи ли, момчета? Лупата, кадъра работи ли? Кадъра! Знаеш това да е Максима, брат? Душ. Или сте за Максим? Да, или си? Много хора става цяло. Абе да ми ядеш корема, тук че ме боли прекъда. Няма да си боли. Не. Що? Няма да ме. Брат, как хората изпраскват като ме видят, видиш, забелезал ли си? И сега ги гледай, брат, наблюдавай как кръчкат колите, брат, гледаш и изтопат лагерите, брат. Аз за този дрифт ще ми вземат книжката, нали, хубаво, ще ме дрифта, ще ми вземат книжката, нали, не, без дрифтова, брат. A few moments later. Дръж се. Няма да се държа. Натисни копче. Копче. Пак тук знаеш как влизам, брат, леле. Тия не ги качвай, брат, чули? Всичко се качва. Не, ще спрем. Не, брат, такива глупости не, брат. Мани ще Безпокойно, бе, брат. вземат книжки. Абе, няма да ти вземат нищо. Ево, дрифти ти, братле. Айде, да, аз ще дрифти. Айде, добре, ама не с моята кола, братле. Много лесно на чуж груп така, брат. Не дей, Това е кола, бе, брат. Мани, не дей, брат. Мани, не дей. Е, това е да знаете, като карате BMW, се стигате до тук. О, началник! О, началство как е? Топ бомба! Така, да се чува. Днеска сме по-студентски, търсиме нещо за ебане. Какви сладорани! Това е на видео. Харесва ли ти БМВ-то? Че така го зяпай, все едно съм ти извадил курови. Става хора, ние сме братята. Той е дебеле, аз съм слабия. Ти си грозни, аз съм убавия. Его най-убавия. На 19 имам матч, брат, с титлата на квартала, брат. Трябва да си вземем по една паржола, брат, да има мускули. Трябва, нали? Да има протеин. Снимай Стораро. Запей малко, дай. Айде потанцувай за всички, да ви съберем очите. Потанцувай за всички, съберем очите. Отиваме за папание. Я гледай мекицата, снимай мекицата. Виж каква мекица соша. Аз пак нищо няма да папам, нещо не ми се папа. Мръвка я. Ние сме инфлуенсъри. Да, инфлуенсъри сме. Не знам как жени търпи. Не знам просто. Да знаете, много е трудно да снимате с такива олигофрени като нас. Правяме ревю на Сорис. Оценка му давам от 1 до 10, 5. Защото просто... Аз давам оценка минус 10, защото пепелника не се върти като доцик. Еми ти си 120 кила, ти го сме така. Би, брат, дай. Колко оценяваш пържолата? Колко ми оценяваш? 10? Малко е стане, брат. Ти каква искаш? Нова ли да го кажеш? Защото не ми плащат, нали? 10 е безплатно, брат. Ето така се правят мускули, брат, гледай. Чисто месо, брат. А къде с тим мускулите? Аз ще нямам, брат. Трябва какво става, брат. Че искам до теб да се върна. Ало, пък по телефона. Аз като ви казвам, че имам Тони Сторано на маска, никой не ми вярва. Някой бива БМВ-то. Кой бе, брат? Бей го там. Не, дай на черно, дай на черно. Гледай, какви тъпани си разда. Бати котката, направо мамата ми е баба. Мам, боли ме към сън, съндар на моногата. Днеска пак ме е баба. Днеска пак на банком драмата, браво. Трябва да минат до нас, да си бъдем бунките, да много ми свъргат гледаната. Симчон, премстани, брат. Премстани. Аз напускам. Брат, има нещо старо в тази храна, обаче това се ми последните хлади, брат, и няма как да не го изям, брат. Малко е гадно, точно така. Малко вунти.
Малко вълтут, брат. Да, да подруга. Като на Симчо. Ме целуваш, мама ми целува чланеца. Ей така ще го на сестра ти, Рондина, ей така направо. Ей така ще го раз... Ще го така, брато, сестра ти, бе. Антонио много лошо ми направи току-що, защото ми изпраща пари по Револют. Вкусно! Мерише ми на бетано. Ей така, ще кажем на някоя Без парите. ето ти, ей ти. Що съм бе ме снима? Я запей малко, запей, дай. Дано на тебе, Дай. да ти е по-добре. Дай. Чай му пуснем Тони Стораро, Тони Строгаро, брат. Брат, брат, брат. Как сте? Ако бехте последните две жени, ще да ги свършим. Стой, че ти ги гона када на малки мраза, брат. Трябва. Не, виж сега, докато... Брат, докато до 50 кила става. Абе, чувал съм, че пееш като Тони Стораро, ти дам 5 лева да ми попееш малко, а? Кажи коя песен искаш. Отличен 6, братие. Дай да ви, дай. По всичките маси се питат коя си. Дай. Дай за петачката. Него. Под Малиция студентски град и мъжете пак ти пишат 6. Върни ми парите, брат. Върни парите. Не! Искам и от тебе, чоре бе, вади парите. Кажи Томчета, ето ти 2 лева. Ей! 6. Абе, ти там още 5-50 има си карти. Благодаря, момчета, живи здрави. Шапка? Дай му, че ще му дай още 2,50 за една песен. Че ти си тук, най-сладката ще се пие, се чува пак. Утре. Как ще се направи БМВ-то с тази песен? Оттанцувай. Решите участието за нея. Как ме се от страната на Митко? Снимай баварица. Ще ви гостува да не гледат включително. Не пропускайте. Махни се, бе, брат. Има ли? Сега ще играме комар, мили приятели. Вижте сега, отиваме у Бетано, това е реклама на Бетано, безплатна. Какво рекламираш сега пак? Няма да рекламираш това тук. Защо ги отиваш? Да не фана гранда, че така пещиш, бе!
В една гранда, момичето. Ей, ни братята. Само братчета тук. Его, най-добрия снимач. Най-комент за пари.